за поредна година на штанда на Магна откриваме нетрадиционен автомобил. Този Mercedes V-клас всъщност е свръх чисто превозно средство, наречено от своите създатели Fuel Cell Range Extended Electric Vehicle. Задвижването става от електромотор, който с помощта на вградените акумулаторни батерии може да измине 90 км. А след задействане на инсталацията с горивни клетки, които произвеждат електричество с помощта на водород, автономията нараства с още 410 км. И тъй като повечето пътувания са на разстояние от средно 100 км, едва при свършване на електричеството в акумулаторните батерии ще започне да се използва и водород. По този начин концепцията съчетава предимствата на два различни алтернативни източника на задвижване. Бързо зареждане, както с водород, така и с електричество от обикновената електрическа мрежа.